Казват, че живота на човек минава пред очите му преди да умре. Ако това е вярно, то моята смърт би била най-скучното нещо на този свят. Ало. Ало. Някъде бях чел, че никаква смърт не е насилствена и нищо не може да изкара живота от тялото, ако той сам не реши да напусне. В последните моменти от живота си всички сме получавали правото на избор дали да останем или да си заминем. Аз не съм сигурен, че вярвам в такива глупости. Така или иначе, моят избор вече е ясен. Мъртъв ли съм? Дани, приятел, след такъв скок щях да се изненадам, ако не беше. Колко са? 30-40 метра? Ти бог ли си? Аз съм Ал. А откъде знаеш името ми тогава? Пиши го на личната ти карта. Спокойно, тя вече няма да ти трябва. Ще откриеш, че нито имената, нито възрастта имат особено значение тук. И след като наоколо няма магазини и банки, които да работят, парите и кредитните карти също не струват кой знае какво. Креативността обаче изведнъж става наистина безценна. А колко време съм бил без съзнание? Времето е другото нещо, което няма много смисъл тук. А тук няма ли някой друг освен нас? Няма ли Исус, Буда? Не, само ти и аз сме. А защо? Знам ли, причина винаги има. Може би сме умрели по едно и също време и затова се оказваме на едно и също място. Или пък се предполага, че трябва да си помогнем взаимно, за да продължим нататък. Нататък? Да, нали не мислиш, че това е всичко, което има? Не знам. Надявам се, че не. И правилно. Едва ли искаш да прекараш вечността с някакъв луд скитник като мен? Ти имаш ли огънче? По дяволите. Я, това ще свърши работа. Искаш ли? Не, мерси. По-добре ми кажи сега какво трябва да правим. Какво следва? Предполагам, ще чакам. Какво точно чакам? Каквото дойде. Въобще не си го представях така. А как си го представяш? Не знам. Някакво черно нищо. Край на съществуването. Атеисти, те са ми любимите. Това наистина обяснява нещата. Кои неща обяснява?
Защо си тук? Това е най-близкото до вечно нищо, което можеш да получиш. Ще видиш, че бързо ще ти омръзне. И все пак попита дали съм Бог, което значи, че си отворен. Обяснява защо успя да ме видиш. Как така успях да те видя? Ами виждаме само това, което искаме да видим. Част от свободната воля, един от законите на Вселената. Свободната воля? Това значи ли, че мога да се върна? Свободен си като птичка, приятел. Някакви други опции има ли? Май наистина не си харесва живота си особено. Самоубих се, не помниш ли? А защо? Дълга история. Имаме цялото време на света. Сякаш се чувствах заключен в нечия друга представа за света. Всеки ден ходих на работа, която мразех. Просто за да оцелея да направя също на другия ден. Аз не виждам смисъл в подобен живот. Тогава защо не напусна? Как така защо не напуснах? След като не си харесвал работа си, защо не напусна? Защо не започна да правиш нещо, в което да намираш смисъл? Защото не е толкова просто. Какво ще стане, ако всеки напусне работа? Броят на самоубийците рязко ще спадне, очевидно. Пък и не всички мразят работата си. Ако ти кажеш, че има цял куп щастливи сервитьори, счетоводители и учители. Има хора всичко, просто трябва да намериш своята цел. Какво беше твоята? Ами, не ли знаеш да обикалям и да си говоря с хората? Също като сега. И това беше твоята цел? Не, аз се метнах от сграда, нали? Искаш да ми кажеш, че трябва да напусна работа и да си живея на улицата, така ли? Не. Казвам ти, че трябваше да послушаш интуицията си. Кое е най-лошото, което можеше да стане? Да няма къде да живееш, да няма какво да ядеш, да умреш. Би могъл да изживееш още 1000 живота, но ако не поемеш отговорността за собствената си съдба, изходът винаги ще е един и същ. Дори когато не изглеждаш така, избор винаги има. Просто трябва да стиска да го направиш. Стискаше ме да скоча. Или не ти стискаше да живееш. Изглеждаш така, сякаш имаш нужда от малко време на съвет. Дали не взема да се разходя? Искаш ли да оставя? Не, мисля, че имаш по-важна работа, приятел. Ето, вземи божествени си. Приятно ми беше да поговорим. Почакай аз, какво да правя сега? Не питай ме, свободната воля, помниш ли? Хей, Ал! Сигурен ли си, че не си Бог? А ти? Някъде бях чел, че никога смърт не е насилствена и нищо не може да изкара живота от тялото, ако той сам не реши да напусне. В последните моменти от живота си всички сме получавали правото на избор дали да останем или да си заминем. Аз не съм сигурен, че вярвам в такива глупости. Така или иначе, моят избор вече е ясен. Don't need to tell me